Здравейте! Аз съм Християн от Здравен център Холистик и случаят, с който ще ви запозная днес, е на пациент с атопичен дерматит. Проблемът, познат още като атопична екзема, е хронично възпалително кожно заболяване, което може да се характеризира с лющеща се, сърбяща и лесно раздразнима кожа. В случаят на нашия пациент локализацията е в областта на лакътната сгъвка, но тя може да бъде също по лицето и различни части на тялото. Пациентът споделя, че преди началото на процедурите е провеждал медикаментозно лечение, след което, както виждате, зачервяването и всички други субективни оплаквания все още са на лице. Разликата между тези и предходните снимки са 2 месеца, в които ние активно правихме болен процедури. Състоянието на кожата вече е значително по-добро, а зачервяването е почти изчезнало. Лечението обаче продължава. И както всеки път ви казвам, нужният брой процедури за всяко тяло и за всеки проблем е различен, но ефектът от болен е очевиден.